Браво, бе! Слънцето се пече, скарабира площ море. Хора, пил съм лагер. Хора, сега мами се скара, не трябваше да казвам. Един път ги снимах на втори, гато тя беше имен ден. Не знам обаче кой втори беше, май или не знам хора. Тогава май беше, да, есента. Мама има имен ден, ама не знам кой от трите месеца беше. Водата е хладка. В това е нормално, защото ама трябва да е топла, човек. Не е да... Хора, вижте лабер. 3,60, като пуснат евро, че 1,84 цента. Хора, аз често казвам, изобщо не искам да и 2 евро. Нали абонирайте се, ако ви е готино, защото правя май трети клип и да. Както и да е хора и... Хора, няма да си карам телефона, малки къщи. Добре хора, чао!